Tatilde oturup ne yapacağız? Tatil gezmek için. Ya aynılarından var, aynılarından. Daha güzeli. Geziyorum işte herkesi. Adamlara gidiyorum şimdi. Gideceğim şimdi. Adamlara diyeceğim, hatunlar istiyor. Şöyle yapalım. Size ulaşırlar. O zaman Здравейте, мили приятели! Колко бързо отминават дните, когато настроението е прекрасно, когато се намираш на място, което никога няма да забравиш. Така и ние, ботевци от град Айтос, България, се озовахме за втори път тук на лагер, този път наречен Лятна академия по изкуствата и спорта. Наистина изживяхме едни вълшебни дни. Всичко, което се случи, никога няма да забравим. По-тъжното ще оставим на страна, ще помним само светлите моменти. Както видяхте, ние решихме да си спретнем един финален празник, наречен Нептуниада. Нашите деца от Айтос, от училище Христо Ботев, са много талантливи, много искат да покажат своите умения. Затова поканихме на гости цар Нептун със своята свита. Благодаря ти, царю, че се съгласи да бъдеш наш гост. Благодаря за аплодисментите. Наистина чувствахме се прекрасно в този курортен комплекс Акчай. Благодарим на нашите домакини, на Мустафа, който беше непрекъснато с нас, на прекрасните хора от персонала, които се грижиха 5 дни и нощи за нашето спокойствие. И така, давам думата на цар Нептун, който ще произнесе своето тържествено слово. Той си пада малко поет, затова е сътворил за нас, откъде се стана? Сътворил за нас едно поздравително приветствие. Аз съм царят на водите, но не тези от чешмите, а от морските простори, от егейски коридори. Чух, че някъде в Акчай било неземен, чуден рай и деца от град България тук дошли да полушарят. Идват чак от дивен Айтос.
и се забавляват с радост. Свитата ми тук разбра, пада луда веселба. Най-обичали децата из басейна да се мятат. Нощем няма ли покой от щуреене без бой. И така разбрахме още, че след 5 безсънни нощи тук награда след награда чакат за Нептуниада. Затова с моята свита, ако някой ме попита с какво ще правя тука, ще лекувам морска скука. Моите телефона къде е? Ето. Това имаше, как като чавашир. Много е и затова така направих. Това не е хубаво така. Се вижда, не трябва да се вижда. Не трябва да се вижда. Снимката? Хубаво да стане. Да, но аз съм с много къси панталони. Добре си. Няма нищо. Така ви Няма сме. нищо, но няма нищо. Така. Сега в момента правя клип. Да. Сега е филмче това. Така, добре сте. Сега ще спра и вече ще правя снимка. Akşama geleceğim, akşama geleceğim. Zalim olanlarda. Tavukları pişirmişim, anamda komşuya göndermişim. Tavukları pişirmişim, anamda komşuya göndermişim. Akşama geleceğim, akşama geleceğim. Evimize köpek çıkmaz. Köpekleri bağlamışam, önüne ekmek doğramışam. Köpekleri bağlamışam, önüne ekmek doğramışam. Akşama geleceğim, akşama geleceğim. Bana karlar veren.